Здравейте, ученици! Подгответе се за час. Днес ще разгледаме урока за родното селище. Откъде сме дошли? Кой е нашия роден град? Първо ще си припомним едно стихотворение. Стихотворението е "Аз съм българче". Спомняте ли си го? Даже някой от нас може да го знае наизуст. Аз ще ви го прочета, за да си го припомним. Аз съм българче. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна, моята родина е мила. Аз съм българче обичам, нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и расна, в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. От Иван Вазов. Ученици, коя е вашата родна страна? Гордеете ли се, че сте българи? Кое е вашето родно селище? Някой от вас знае ли каква е разликата между градовете и селата? Вие имате ли село и обичате ли да ходите там? Запишете в тетрадките си работа в клас и заглавието на новата ни тема "Моето родно селище". Ще работим с учебна тетрадка на страница с учебник и учебна тетрадка на страница 14-15, а в учебна тетрадка на страница 9. Запишете си план на урок. Първа точка – прилики и разлики. Втора точка – преди и сега. Трета точка – забележителности и обществени сгради. Какви сгради има в градовете и селата? Да, деца, във всеки град и село има улици, площади и жилища. Има и обществени сгради, като кметство или община, площад. Още обществени сгради са и училищата и детските градини. Тя ги няма във всяко село, защото няма достатъчно деца, които да учат там и те трябва да посещават сградата в най-близкото до тях село или град. Кое отличава градовете един от друг? Забележителностите ги отличават, защото са свързани с природата, минали събития и известни личности. Нека разгледаме първата картинка на страница 14 от учебника. В нашето родно селище какви забележителности има? Знаете ли историята на някоя от тях? А сега ще ви запозная с някои от забележителностите на Видин, като съм ви подготвила презентация. Първата забележителност е крепост Баба Вида. Имената, с които е известна крепостта днес, произхождат от легенда за сестрите Вида, Кула и Гъмза. Наследили местен владетел, Вида най-голямата изгражда замъка, който е наречен на нея Бабини Видини кули и съкратено Баба Вида. Музей Кръстата казарма. Кръстатата казарма е построена по поръчка на местния владетел Осман Пазван Тоглу през 1801 година за нуждите на османските войски в града. На негово място преди това се намира градината на Стария сарай, двореца на пашата. Покрит дървен мост се свързва с построената в съседство оръжейна работилница. След освобождението служи за съд и за казарма на българската войска. Стамбол капия. Портата е строена през втората половина на 17 век, след австро-турските войни, когато е била част от открепената част на град Видин, Калето. Стамбол капия е най-известната порта на крепостта, защото през нея е минал пътят към Цариград, Стамбол. Видинската синагога. Строежът е осъществен със съдействието, главно чрез дарения, от местните евреи, които са голяма част от населението на квартал Калето, както и от евреи от всички краища на княжество България. Тържествена е открита на 28 септември 1894 г. от доктор Мордехай Грюнвалд, главен равин в България. Видинската синагога е втората по големина след синагогата в София, но е била смятана за по-красива. Дунав мост 2, Видин Калафат. Мостът Нова Европа е пътен и железопътен мост над река Дунав, който свързва градовете Видин в България и Калафат в Румъния.
С изграждането на моста, транспортната мрежа на България съществено се отваря и се интегрира по-тясно в европейските транспортни мрежи. Мостът е с дължина 1971 метра. Преди да бъде изграден мостът, преминаването към Румъния се осъществявало по вода с ферибот. Катедрален храм Свети великомъченик Димитър Солунски. Духовният строеж на българите във Видин е катедралният храм Свети великомъченик Димитър Солунски, втория по големина след храм-паметник Свети Александър Невски в София. Той е построен на мястото на дървена църква от 17 век и носи същото име. Църквата е обявена за паметник на културата от национално значение. Джамия Осман Пазвантоглу. По-известна е версията за наследената любов между Осман Пазвантоглу и българска християнка. Според стари разбирания, а дори и днес все още се срещат, заради различната им религиозна принадлежност, чувствата им остават несподелени и неразбрани от околните, както и възприятствани за развитие. Река Дунав. Дунав е втората по дължина река в Европа след Волга. Тя е единствената голяма река в Европа, която тече в посока от запад на изток и се влива в Черно море. Освен това, Дунав е реката, която протича през най-много държави в света. 10 на брой. Германия, Австрия, Словакия, Унгария, Хърватия, Сърбия, България, Румъния, Молдова и Украйна. А водосборният им басейн се простира освен на територията на горните 10 държави и на територията на още 9 държави. Швейцария, Италия, Чехия, Полша, Словения, Босна и Херцеговина, Черна гора, Албания и Косово. Дължината е 2852 км. Видин е вечен страж на Дунав. Нека отворим учебната тетрадка на страница 9 и погледнете задача 1. Тук трябва да напишем обществените сгради и забележителностите в нашето родно селище. Като изгледахме презентацията за забележителностите и коментирахме преди това кои са обществените сгради, хайде сега сами в тетрадките ги напишете. Готови ли сте? Хайде, Рая, прочети. Нека чуем и на Иван. Браво, деца, запомнили сте ги. Продължаваме с задача 2. Свържете картинките по двойки от първия и втория ред. Какво се е променило в живота на хората с времето? Какво е било преди и какво е сега? Точно така. Браво! Преминаваме към трета задача. Виждате, че децата имат над главите си балончета и си мислят коя обществена сграда ще посетят. Нека работим заедно. На първото момиченце балончето са нарисувани куфърче с червен кръст и слушалки. Коя според вас обществена сграда ще посети? Болницата ли? Точно така, запишете го в тетрадки. Във второто балонче са нарисувани книги. Къде ще отиде момиченцето? В библиотеката, да. Запишете го. Момиченцето, което гледа картината, към кое ще отиде? В галерията, точно така. И четвъртото момченце ще се притеснява да не изпусне влака, откъде ще го хване. От гарата, да, браво ученици! Сега съм ви подготвила като за финал една кръстословица, чертая я на дъската и ще ви задам 5 въпроса към нея, а вие трябва да ми отговорите. Първи въпрос. Как се казва най-голямата сестра, наследила местните владетели? Вида. Точно така, ученици, браво! Кое е второто по големина в България, но първо по красота? Синагогата, да. Коя е обществената сграда е кръстена на Осман Пазвантоглу? Джамията, да. С какво се е променила река Дунав преди построяването? С какво се е преминавало по река Дунав преди построяването на Дунав мост 2? Ферибот, точно така. На кое е вечен страж Видин? На Дунав, да. А по вертикала какво се получава? Видин, точно така. Ученици, страхотно се справихте. Доволна съм, че сте запомнили забележителностите от нашето родно селище и сте разбрали какво са обществените сгради. Браво! Като се приберете вкъщи, питайте родителите и близките ви за още забележителности от нашия град и селищата около него.
Питайте и каква им е историята. Попитайте и за известни личности, ако знаят и са свързани с града ни и с какво. За домашна работа си запишете от учебната тетрадка на страница 9, задача 4, в която трябва да направите табло с рисунки на обществени сгради и забележителности от родното селище. Това нашия час приключи. Свободни сте!